Браво. Дай ми го мене. Дай ми го мене. Пусти. Браво. Ево Ангела. Не, чекай Ангела. Няма, он е два пъти. Чекай го Он тъпа. е два пъти. Чекай малко. Свете се. Браво. Ски се. Ски се. Ски се. Браво. Чекай. Дай му го сега. Не, това на дюйто. Айде. Седи. Не. Не. Гледаме в очи. Хуго. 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 Не го буцкай, ке те погледам. Гледаме в очи. Да. Добре. Сега аз съм. Сега ти си. Що цаеш ти? Айде нека ти прави здраво. Нека ти направи здраво, Филип. Иди вземи го това. Айде. Дай ми го. Дай. Я те стирам. Пусти. Седи, Хуго. Седи. Седи. Я ги Хуго. Седи. Седни, не се върти. Седи. Държи. Значи. Стани. Стани седни. Стани. Хуго, правиш това. Дойди вън. Айде оп. Оп. Го сбунихте. Айде. Седи. Седи. Не има така. Седни. Айде, направи здраво, бързо. Заго. С другата? Не ти с другата. Курата. Айде, веќе легна. Дай му го, Филип. Веќе легна. Добро, браво. Абе, не, лиги се, не мърска. Айде. Дай ми. Ова е долго видео, айде да го... Пусти. Айде, нека пусти. А?